Къде си бе? Аз ще не виждам. А, видях, че си там. Сигурно не съм. Аз не мога да съм. Не носи. Има една спешъл карабина, две спешъл карабини в хазната. Той как иска. Спешъл. Име. Не знам. Както решиш. Тя ще му даме на ние без стои, нямам право да тъкам с тях. Аз как